В началото на 2009, 2008, 2009 година бяха над 1000. След това успяхме да ги свалим до към 600. Сега отново се качва леко бройката нагоре към 700 и малко отгоре. Нашата цел е да свалим този процент и да продължаваме да се бориме с и да постигаме тази цел. Половина да бъдат от тези, които са под 500, ако може, изобщо да няма. Така че сме решени да го направим това. Статистиката до днес, беше 10 сутринта, я видях, е, че от 219 загинали за този период, с 16 сме по-малко от миналата година. За този период. Това не ни успокоява изобщо.